Изменения в наредба 44 за биосигурността в животновъдните ферми се наложиха заради сложната епизоотична обстановка с болестта африканска чума по свинете. Заболяването, което пламна особено силно през лятото, се оказа предизвикателство за административните и контролни органи в държавата. Допълнителните изисквания в наредбата се предвиждат, за да се минимизира риска от разпространението на болести по животните. Обстановката с африканската чума по свинете беше индикатор, че системата за контрол не работи. Работи достатъчно добре. Новия изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните, професор Паскал Желязков, е амбициран да въведе по-засилен контрол. Наредбата се преработва и всичко това се прави с цел повишаване на биосигурността на фермите. И да се въведе някакъв ред в отглеждането на животните. То не, че сега няма, но явно, че това, което сега е разписано, не е достатъчно и трябва малко тези мерки да се засилят. Масовите проверки, които се наложиха по-рано тази година, са установили фрапиращи случаи на нелегална животновъдна дейност. Защото когато избухна чумата тази година, въпреки че в наредбата е записано, че в личния двор трябва да се отглеждат до 5 прасета, имаше случаи, когато се отглеждат не 5, ми 105. В паниката си по време на епидемията на африканска чума по свинете, много стопани пуснали животните си в природата. В Бургас се установиха прасета домашни в полето там около Ахелой и трябваше и служители на агенцията и да ходят да ги събират и да ги унищожават. Такива бяха нарушенията. Имаше в много места и в животновъдни обекти, които не са регистрирани никъде. Десетки обекти не били регистрирани, а районните ветеринари и кметове не поемали отговорност за нелегалните ферми. Наредба 44 ще улесни някои процедури, но ще въведе и нови изисквания. Тая наредба се разписаха доста много неща. Как първо да се регистрират обектите, или да се улесни самия процес на регистрация на обекти, че сега беше доста тромав и бавен. Така че сега този срок ще бъде съкратен до минимум. Изискванията, които ще се въведат за регистрация на дори на обектите заден двор, ще бъдат по-облегчени. При създаване на нови ферми ще се въведе изискване за отстояние между два животновъдни обекта. Най-много промени в наредбата ще има и за отглеждането на прасета, заради сложната епизоотична обстановка, която възникна тази година. Отглеждането на домашни прасета след влизане в действие на разпоредбите на наредба 44 ще бъдат разрешено само 3 прасета за лична консумация. Няма да се отглеждат свине майки и нерези, тъй като когато има свине майки, те са източник на малки прасета, които пък са източник на нерегламентирано населване на нови животновъдни обекти, нерегистрирани и регистрирани. Така че предвижда се прасета за отглеждане в задния двор да се получават само от регистрирани фамилни ферми или индустриални ферми. Преди да напусне прасето регистрираната ферма, ще бъде идентифицирано и регистрирано в информационната система на агенцията. Движението на животните също ще бъде отразено в регистъра. Наредбата предвижда в фамилните ферми да се отглеждат до 200 прасета за огояване и максимум между 10 и 12 свине майки. По отношение на индустриалните ферми, там изискванията ще бъдат още повече, а контрола безкомпромисен. Начинът на репопулация на вече освободените веднъж ферми. Населването с нови прасета след установяване на африканска чума ще става по строго определен ред. Има точно разписани изисквания, кога да се извършват почистванията, кога да се извършват дезинфекциите, колко пъти да се извършват дезинфекции, през колко време, колко пъти да се вземат проби, за да се контролират надежността на дезинфекциите, след като вече се установи, че дезинфекциите приемаме, че са окей. Тогава се населват фермите с определено количество прасета, които ние им казваме сантинелни прасета. След определен брой дни под мониторинг и постоянно взимане на проби, ще стане възможно възстановяване на поголовието. Това ще отнеме между 4 и 6 месеца. Според Желязков има сериозен дефицит в бюджета заради изплатените обезщетения от 50 милиона лева. Не може държавата, ако не се изпълняват всички изисквания, държавата всеки път да плаща за обезщетение на собствените животни. То в тая посока всеки ще иска да населва без да спазва и всеки път държавата ще му плаща прасетата. Няма да става така вече. Освен това се обмисля въвеждането на по-ясни правила за правомощията на заетите в агенцията по населени места. Служителите на агенцията се използват за общи работници при ликвидиране на някои опасни заболявания. Ходят лично, хващат животни, разнасят животни
и какво ли не, едва ли не са подчинени на собственост на ферми, нашите хора да ходят да им бъдат общи работници. Няма да бъде вече така. Ще бъдат създадени екипи от обучени хора, които хуманно да умъртвяват животните, обеща Желязков. Взетите мерки са дали резултат, но вируса на африканската чума е в природата и трябват превантивни мерки. Инфекцията има в околната среда, в дивеча. Така, дивеча ходи из гората, ходи и в полето. А вирус се разпространява по всякакъв начин, както с носни изтечения, с люнка, с изпражнения, с урина. Така че вируса го попада в околната среда. В природата обаче има и ловци, габари и селскостопански работници. Те също са фактор за разпространение на болестта и трябва да свикнат да живеят с мерките за биосигурност. Системата за биосигурност включва мерки по дератизация, дезинфекция и дезинсекция. Значи гризачи също могат да проникнат. Дори сега, когато правихме измененията по наредбата, ние съчудихме дали да не задължим големите индустриални ферми да имат плътна ограда. Да не могат гризачи от полето да влизат във фермите. Всички усилия са направени, но безспорно трябва съдействие от страна на стопаните. До голяма степен възникналата епидемия се разпространи заради липса на информация. Много е сериозен проблема с африканската чума. Не знам как ще се справим. Просто не знам. Но мерките, които предприехме за депопулация в задния двор, за сега дават резултат. Сега как ще опазим това да не се случи следващата година, не знам. За агенцията е съществен проблемът с кадрите. За последните 8 години една трета от работещите в системата на Българската агенция по безопасност на храните ветеринарни лекари са напуснали. Агенцията беше 2998 човека. Сега сме, значи това е 2011 година. Сега сме 2019 година. Знаете ли колко е състава на агенцията сега? 2266 човека. Значи 700 човека по-малко. Задълженията на все още действащите кадри нарастват, но не и възнагражденията им. Затова новия директор на контролния орган си поставя за цел да подобри условията в структурата на агенцията, а също и да модернизира средствата за контрол. Диалог с ресорното министерство има, а вече и обещание за повече средства от новия бюджет. Въпросът с дивите свине и разпространението на африканската чума продължава да е сложен. Там процесът е много труден. Защото още не можем да пречупим съзнанието на хората, че в България има африканска чума. Бяхте свидетели как една година различни заинтересовани хора казваха, че няма африканска чума. Експертите се натъкват на неочаквани факти, когато се опитват да проследят движението на диви свине между Румъния и България и причините за разпространяване на болестта. Когато дойдоха нашите колеги от Русия да видят какво прави ние с африканска чума, те просто не искат да повярват, че прасетата приплуват река Дунав. Те приплуват. Островите първо прасетата си плуват. Ние имаме провеждани изследвания, на които на прасетата бяха поставени такива нашийници с GPS, които през определен период от време подават сигнал къде се намира прасето. И колегата ми каза, заместник изпълнителен директор Александров, който го е правил този проект, и други колеги, че в някои от дните едно прасе е ходило и се е връщало в Румъния. Пак благодарение на човешката дейност пристигна там. Няма как вируса да бъде занесен по въздуха от Северна България в Девин. Така или иначе хората лека по лека започват да пречупват тяхното мислене по отношение на африканската чума и борбата с нея. Усилията продължават, както на Българската агенция по безопасност на храните, така и на ловната общност у нас. Проблема е труден за проследяване, но с висок контрол и съдействие от всички страни може да бъде овладян.